Аз съм на особен етап. Това са 4 мастики, примерно. Това е етапа. Хонг-Конг по дяволите. Боби Баклинов. Точно влизам, чуй сега какво ти говорим. Първо на първо, моят стил не е свек. Второ на второ, моят шпек не е мек. Трето на трето, какво ще кажеш за второто? Аре, моля те само да не се излагаме пред хората. Първо на първо, жена ти е кифла. Второ на второ и баба ти е кифла. Трето на трето, какво ще кажеш за второто? Пич, дай да не се излагаме пред хората. Почвам аз и пада ти цигарата. Твоя влак пак ще изпусне гарата. Не съм брат Пит, брат, аз правя рап. Новия бай Ганьов кат, на главата с чорап. Чат ли си? Чуваш ли ме как стрелям? Мат ли си? С микроскоп ще те гледам. Факта, че си тъп е меко казано добре. Ако ти имаш терца, аз вадя 50. Виж, моят шампуан е за без коса. В България всичко е конса. Искам да накарам всички фенки. Да излюпят всички семки. Носът ми е крив, но е красив така. Юлий Цезар с нови очила. Лампада, сипа и лимонада. На пара с тебе правя си гаргара. Първо на първо, моят стил не е свек. Второ на второ, моят шпек не е мек. Трето на трето, какво ще кажеш за второто? Аре, моля те само да не се излагаме пред хората. Първо на първо, жена ти е кифла. Второ на второ и баба ти е кифла. Трето на трето, какво ще кажеш за второто? Пич, дай да не се излагаме пред хората. Моята работа е да влизам здравата. По-епилиран и от буги баравата. По-железен от чаша порцеланова. По-девствен от Николета Лозанова. Стил телевизионно-хулигански, с повече сексапил от Калин Врачански. Аз съм тъмен субект балкански, а ти искаш ласки в манастира Троянски. Кройка взимам навсякъде войка. Правя бройка, дори изгол в тройка. Дължиш ми неустойка, пуснеш ли аз избе брат. А бийта на конг, удрекът кобрат. До Чикаго отзад мис, ще те водя на круиз. Да вляза с бутонките е моят девиз. Не съм забелязал колко съм порязал. Без нищо да съм казал, винаги съм намазал. Първо на първо, моят стил не е свек. Второ на второ, моят шпек не е мек. Трето на трето, какво ще кажеш за второто? Аре, моля те само да не се излагаме пред хората. Първо на първо, жена ти е кифла. Второ на второ и баба ти е кифла. Трето на трето, какво ще кажеш за второто? Пич, дай да не се излагаме пред хората.